Интересно събитие менеджер за един ден в детската градина стартира в детска градина Славейче, град Кюстендил. Поводът е 9 май, Денят на Европа. По време на инициативата всяка година бивши възпитаници на учебното заведение ще влизат в ролята на директор и ще се сблъскват с отговорностите, но и положителните страни на тази професия в рамките на един работен ден. В детската градина, отглеждайки и възпитавайки деца от 2 до 7 годишна възраст и продължавайки самите деца образованието си в другите степени, те в крайна сметка израстват не само като граждани на България, а те израстват и като граждани на Европа. И тъй като на 9 май ние отбелязваме Деня на Европа, това е нашия принос. По този начин ние да отбележим в детската градина Денят на Европа, като поканим тези бъдещи граждани на света да присъстват в детската градина и да видят работата в детската градина от другата страна. Те са запомнили най-хубавите мигове, когато са били деца при нас. Сега вече са пораснали, достатъчно осъзнати са и могат да преценят какво означава да бъдеш отговорен, да бъдеш на ниво, на което се изисква в 21 век, защото това е, може би, предпоследната им стъпка към тяхната лична реализация. Първо в инициативата се включи Сияна Стоименова, бивша възпитаничка на детската градина, която към момента е ученичка в 11-ти клас на езикова гимназия Доктор Петър Берон. Тя е наше дете, която е от випуск 2010 година. Много успешно продължи образованието си в началното училище, след което в езиковата гимназия. Това е така, защото ние не преставаме да следим развитието на нашите деца. На нас това не ни е безразлично. При нас някак си завършваш четвърта група, тръгваш си и нещата приключват. При нас нещата продължават да се развиват и предвид факта, че езикова гимназия дава много добра подготовка в езици и дава успешна реализация на децата по-натам, дали ще бъде в България или в чужбина, Сияна е нашето първо дете, което ще бъде и първия менеджер в детската градина. Сияна беше подготвила за мълчуганите интересна презентация за Денят на Европа, значението и символите на Европейския съюз. Днес ти ще бъдеш директор тук в детската градина. Какви са твоите спомени от нея? Ами да ви кажа, аз всъщност от тук са почнали първите ми спомени. Аз почнах доста рано в детската градина, на година и половина, ако не се лъжа, ме приеха. Тук се научих да пиша, тук се научих да рисувам, да създавам приятелства, научиха ме на отговорности, например да си мия ръцете, да мога да се храня сама. Общо взето всичко свързвам, първите ми спомени с детската градина, всичко най-хубаво, с първата ми така учителка и най-любима, госпожа Мицова. Тя е тук с нас, после може да се видим и така. Какви са твоите очаквания за днешния ден? Ами очакванията, да ви кажа, аз съм малко притеснена, защото това си е доста така голяма отговорност и искам да се представя на ниво. Смятам, че ще се справим с всички задачи и очаквам всичко най-добро да премине. Имаш ли колебания в теб дали да се включи в тази инициатива? Не със сигурност, никакви колебания. Напротив, аз даже много се зарадвах, че са ми гласували това доверие, че са ми избрали да бъда първият менеджер и така смятам, че ще премине много добре. Сияна сподели, че иска да продължи образованието си в Германия, където да учи право. Тя благодари на всички свои учители, които се е подкрепили и се е напъствали през всичките години. От детската градина до днес. Деца, вие знаете ли колко са звездите на този плакат, който сте направили? 12! Много добре. Ето сега да започнем. Европейският съюз. Както знаем, Европейският съюз това не е държава, а едно уникално партньорство между всички тези европейски държави.